Най-тежко остава положението в Обреновец, Сремска Рача, Ямени и Крупник. Властите в Белград съобщават, че нивото на Дунав се повишава. Продължава и изграждането на пясъчните диги около термоцентралата Никола Тесла, където са поставени допълнително 15 000 чувала с пясък. В спасителните операции участват вертолети, които доставят хранителни продукти, вода и лекарства, съобщи Александър Марсенич, началник на оперативния общински център за извънредни ситуации. През изминалата нощ само от Обреновец са били евакуирани над 2000 души. Около 4000 бяха евакуирани и от околните села в областта. Поради опасност от нова вълна от река Сава, вътрешният министър Небойша Стефанович нареди незабавна и пълна евакуация на населените места по поречието на Сава. До момента официално е потвърдена смъртта на 20 души, 13 от които в Обреновец, десетки хиляди семейства са без електричество от няколко дни. Премиерът Александър Вучич предупреди, че щетите могат да достигнат и 1 милиард евро.